Давай. Бегай, по-тежък. Бегай. Точно така. Не спирай да удряш. Удряй. Анди, той ще изгори. Анди, изгори го, обикаляй го. Анди, обикаляй, не влизай боя, бе. Така, заобикаляй. Бегай! Ставай веднага. Без борба. Да си по-голем няма. Давай. Айде още малко. Той е изморен, давай. Не спирай. Пускай крака. И крака пускай, Анди. Пускай краката, бе. Пускай. Маваши. Ай сега. Абе, маваши, бе, Андрей. Ломки си. Точно така. Литай. Анди, бягай! Заобикаляй, бе! Абе, пази си главата, бе. Влизай, бе. Влизай веднага, няма време. Влизай. Обикаляй! Танцувай малко! Удряй. Маваши. Карай, нека да лита. Айде, влизай. Айде, готов е, влизай. Влизай, бе. Не спирай, бе, влизай, бе. Влизай, бе, Анди. Стигни се и влез, бе. Ай сега. Ставай! Земя долу няма. Да сте по-големи. Поздрав.